Сега хора директно почвам без интро, обаче ще клякам днеска. Както виждате, с статива съм в залата за първи път. Много е странно. Трябва да взема някакви телефончета. Няма станете. Защото те иначе всички ме чуват. Не знам ви колко ме чуват. Това е важното. Как ти ще го правим последствие? Добре, че е повече да се гледам. Накратко бачкаме. 50 кг. Загрявка. 12 повторения. Нищо особено. 12 повторения на целта. След това ще направим 60. Да загреем още. И работна серия вече, нали, топ серия с 100 кг. Ще гледам осмица, защото тук се връщам силата на това упражнение, тъй като я позагубих, иначе бях много силен. На преден клик се правя на гръб. На преден клик съм правил четворка с 100 кг. Без колан, без нищо. Тъй че да, лека по лека връщам силата. И да, локин. Малко ме е кринжо. Не знам как има да подхвана, в принципи. Когато снимам, аз винаги хващам телефона, като имам какво да кажа. Като ми за някаква мисъл, обаче сега между сериите е много странно. Обаче да, ще свикни ме стои. Май съм много близо. Ще свикни ме стои. И така. Тренираме се, натискаме. Сега тук ще режа. Някакви работи ще правя евентуално. Да. Ама серията с 100 няма да я снимам, защото не ще я снимам за TikTok, тъй като за TikTok снимам в момента успоредно. Абе да, много шално. Значи да. Сега почвам между другото да си програмирам музика, да приема цялото снимане като работа, което аз трябва да свърша, което не е. Аз съм с шеф, аз трябва да свърша. Зато моят после словата за self-focus тренинг. Свин крака ще вкарам може би гръбено упражнение. Знаете, аз обичам те да правя. Така, сега съм говоря. Let's squat. Shut up and squat. 12. Окей, брат, това много мразя. С тия ракове. На това ми съм свикнал. Имат и такива вдигнати тук. Само много мразя. Може свикнем. Сега чувам си измислят някъде още 2-2. И не става. Ту. Дай как ти как. Това ще го снимам за TikTok. Ама да, ще видим колко. Може да станат съвсем много да бъдат. Ще е съвсем хубави. Ще видим. Обръщам вече. Тъй, човек кликнах с 100, 6 пъти, понеже докато изкарам това стана реално това, което се опасявах. Това е много високо. Аз се събух, станах по-нисчък. И за да ги изкарам, трябва да надигна от прасец, много се забави на това. Виж вече в TikTok. И реално направих само 6. И след това, което си гледам формата, с едната ръка винаги това, което съм гледал притека, да не се чупя китката и точно това правя, то става несъзнателно. Да и сега съм чувствал 70 за баков серия и това ще ме отклека. Така че ще се стремя да не чупя китката. Между това ми е навик просто от предния клик. Аз повече съм правил предния клик, колкото заден. И при предния клик знаете китката как е. Да, оттам малко да чупя китката, но сега ще се стремя да ми е така. Правилно ти, което се кефече,
Към момента не ми се обажда контузията, която имах и тук на задното бедро. Бях разтегнал, разкъсал, брат, не знам, много болеше. Докато правя български клетки, буквално си хрупа. Мислех, че ми се скъса доктора лицо. Както и да мислех, че съм го правил при няколко тренировки, ми се обади. Поспрях, починах силно и започнах да заздравявам задната верига с хиперекстензии, обаче после ще покажа как ги правя. Се радвам, че тук с 100 кг, където наистина тежички си ми бяха, не усетих никаква болка, което е супер. И сега тук вече на тая целя 12 просто. Просто целя 12 отново. Ай, 15. От мене 3. И клика е убиец, брат. Право е убиец. Независимо преден, заден. Убиец. Тестерон, всичко. Всичко, брат, тук. Предни бедра, задни бедра, бутилус. Всичко работи. Право. Базовите движения са просто най-добрите. И така, хора, в момента виждате, съм директно на второ упражнение. Не можех да снимам директно горе, тъй като притеснях малко хората в залата. Набързо да ви разкажа, много съм лимитиран от към качване в YouTube. Да ви разкажа сега, мога да качвам само до 15 минути видеа, понеже имам проблеми с верификацията там телефонната. Както и да разбрахте за какво говоря. Да ви върна в фитнеса, в момента виждате, че с 10 кг ме правили 12,5. Правя по 12 на крак. По 12 на крак правя, тъй като да, просто по 12 на крак, обясних във видеото. Но искам да качвам целите с тренировки, защото аз говоря стойностни неща, които сигурно биха помогнали на някого, но просто съм лимитиран към време за качване в YouTube, мога до 15 минути. И така направо виждате следващото, като правя суперсилия с леки екстензии. Чувам почивка. Направо. Тези суперсилии. И такова. Махна ги. Сега тук направя бедра. Не знам. Нямам повече смисъл. Почвам вече задна верига, нали, задно бедро. Задно бедро, което ще го правя на първо румънска тяга с лек килограм, даже може с подувка да я правя, всъщност. С подувката, брат, дали няма стане някакво. Не, с дъмбъл ще се го карам. Тук ще се бягам по 15 кг. И на това хиперекстензията, която ви няма виждате, ще правя хиперекстензии за задно бедро, за да заздравя това място тук. Още повече. Ще направя после контури и евентуално, ако не домързи и реша, прасец. И нали съответно корем 3 серии. Тук повдигане на крака от вис. Това е. Снимам си за TikTok някакви кадри, а там фокуса на ключото е тук. Така че да. Починах си и да се залагам за работи. Чуя да включвам стринката. Много добре. Перфектно, много съм доволен. Краченцата гърмят. Вкарах малко бицепс, вкарах малко рамо, адуктори, прасец. Всичко е 6. Приберем се да ядем. Чуя първо хранене за деня. След 19 часов. Айсберг. Тук имаме салата, картоф, 2 бутчета, малко маслинки и 4 яйца. Водичка, сол. Пием добавките. Да, това е.
Ще ви снимам после пак евентуално и да, манеци.